Здравейте и добре дошли във Vlogmas ден 18! Днес е първият ден от Vlogmas, който снимам в самия ден, в който трябва да го кача. Сега е 2:30. Ще седнем да снимаме каквото съм предвидила днес да снимаме. И ще трябва да редактирам и да кача това. Дано да го видите точно в 8, ще се постарая. Затова, ако ви се струва малко така напрегната, защото се притеснявам дали ще успея да монтирам това видео на време. Това е така, защото за днес имах планирано друго видео, но защото очаквам продукти за него, които не дойдоха на време, няма как да е видеото, което бях запланувала, но пък имам други идеи и неща. Сега ще ви сложа на възглавница. Ще ви сложа. Подготвила съм възглавница, да. Пак ще сте там. Между другото, бидисах си косата. Вчера бях на фризьор. Здравейте пак на обичайното за вас място. Тази свещ сега ме дразни, че не е запалена, затова ще я запала. Това вече е друго нещо. Така, около мен имам страшно много продукти. По принцип това видео цялото исках да го посветя на малките брандове. Аз имам едно или две изцяло посветени, не от Vlogmas видеа, ами по принцип от миналата година видеа посветени на прохождащи малки бизнеси, български бизнеси по-специфично, които ми изпращат техните продукти и аз ви ги показвам, за да може да привлечем повече внимание към тях и евентуално нови клиенти. Но за жалост не всички неща успяха да пристигнат на време за тази дата 18. При мен чаках ги до последно, не мога да си позволя да чакам днес повече. Вината не е на тези марки, на тези бизнеси, вината е в куриерските фирми, то даже не е тяхна вината, просто е изключително натоварено в момента, всички пазаруват онлайн, всички изпращат подаръци и е някаква лудница. Буквално вчера сутринта ходих да изпращам пратки в Спиди, подаръци за гивауейта и съм чакала над 45 минути отвън, само на опашка, за да вляза. Така че да, не ги обвинявам, каквото друго дойде, ще се опитам да го включа в ден 21 или ден 22, не съм сигурна кой ден ще. Така че и всички други, които ми изпращат в момента неща, ще ги отреза във видео. Ако не успея видео, то задължително в Instagram като стори. Сега да се залавиме. Първо нещо, което не е малък бизнес. Ядки. Бурканчета с ядки. Ние вкъщи с Джош често консумираме ядки и си ги купуваме. Единствено орехи не си купувам, и то сега есента, зимата, защото баба ми има много орехи от нейната градина, но всякакви други ядки, като моите любими, са по-екзотични. Няма как баба да ги изрови от градината си. Аз много обичам кашу и шамфастък, ой бадем обичам печен. Ядките, които аз си купувам, са ядки от А до Я или ядки Ая. Не знам дали сте виждали или сте чували марката. Това видео, между другото, не е спонсорирано, просто ядките и бизнеса е на близки познати, семейни познати, затова и говоря за тях, затова имам бурканчетата. Аз затова си поръчвам от тях, защото знам кой ги произвежда и знам, че наистина са качествени и много-много вкусни. В сайта, между другото, има огромно разнообразие. Аз най-често си поръчвам онлайн, защото мога да си купувам ядки на сипно. Иначе в пакетчета може да ги намерите в малки квартални магазинчета, има ги в много от големите вериги за хранене, Био и Фантастико със сигурност. Но аз просто предпочитам да пазарувам онлайн, каквото и да пазарувам. Просто така обичам всичко да ми е на една страница и да си ги слагам в количката и да знам кое какво е. Те предлагат как сурови, така и печени ядки. На мен любимо ми е печеното кашу, а също така в пликчета, като ядки, които продават в супермаркетите, имат един микс с шамфастък, бадем, кашу и фъстъци. Този микс много го харесвам, но сега по празниците са изкарали ето тези бурканчета, които сега ще ви покажа. В сайта може да ги закупите като комплект 4-те бурканчета. Ето така изглежда. Това е само с орехи, буркан. Другото е Premium Nuts, което е точно този микс, за който ви говоря, с бадем, шамфастък и фъстъци. Тук имаме още един микс, само че този е с бадем, белен бадем, лешник, кашу, червена боровинка. Имаме и захар в състава и слънчогледово олио. И последно имаме още един микс с кашу, бадем, белен фъстък, печен с морска сол и шамфастък. Та общо са 4 бурканчетата, може да ги закупите като комплект 4. Те, само за 10 лева, което според мен е страхотно. И когато ги видя така бурканчетата, не се сещам аз ги отворя да ги хапна, въпреки че това ще направя, но са страхотна добавка за подарък. Подарявате някой пуловер, бам, заедно с пуловера и едно бурканче с ядки. Кой не обича да яде ядки? Затова можете да ги купите в комплект 4 бурканчета и така на 4 различни души ще може да комбинирате по едно бурканче, заедно с подаръка, който вече сте купили. Като в сайта имат и оферта, големия импликс, който е с моят любим микс от ядки, заедно с комплект още на бурканче, мисля, че е 16 или 17 лева.
но ще оставя линк и към двете в описанието отдолу на това видео, ако искате да отидете и да видите ядките. Ако обичате ядки и не сте чували за ядки Aya, определено си поръчите или си купете, когато ги видите в някой магазин, няма да съжалявате. А сега да се захващаме с малките бизнеси. Ох, не знам откъде да започна. Някои неща, всъщност само едно нещо съм отворила. Нека да започнем с едно нещо, което всъщност е подарък за кумовете ни, Дани и Иве. И затова моля ви се, ако гледате това видео, спрете го моменталически. Не знам кога ще успеем да им го дадем, тъй като всички ще сме на различни места по Коледа. Т.е. ще са си по родните градове и ние ще сме в София. Затова може би след празниците ще им го дам. Но преди да покажа какво е, да кажа откъде е бутик Gifts България се казва Instagram страничката, която може да погледнете. Те, освен това, което ще ви покажа, могат да изработят и персонализирани кутии и много други интересни неща, на които да сложат ваша снимка или на ваш любим човек, или както в случая на вас и вашите приятели, и да напишете нещо персонализирано. Като аз се оставих да бъда напълно изненадана, просто дадох снимката и казах, че това искам да е подарък за мен, Джош и кумовете ни, т.е. за кумовете ни. Ето така изглежда. Това е като рамка снимка, само че е много по-дълбока, като кутия по-скоро е. Има вътре изкуствен сняг. Ето това е снимката и може да прочетете отпред, пише кумове веднъж, приятели за винаги. Какво беше, че го забравих? Кумове за един ден, приятели за винаги. Тази снимка много ни я харесвам. А тук, между другото, това е изненадващ елемент, който ми казаха, че са направили, за да ме изненадат. Имаме коледни топки и пише имената на всичките ни животни. Имаме Райчо, Ноа и Хоуп, което е страхотно, само че Дани и Иве също имат домашен любимец. Нара се казва тяхното куче, която е малко дискриминирана тук, но нищо, ще си представяме, че и тя е тук. Но чакайте да ви покажа най-готиното нещо, свързано с тази рамка. Е така, секунда, стойте. Осветление. Ето така, лампички, които всъщност са на гърба и от гърба се включват. Може да поставите рамката. Рамка ли как? Не знам как е правилно да се каже. Кутия ще я наричаме. Затова това ще е подарък за Дани и Иве, когато ги видим. Може да отидете и да разгледате страничката за още много идеи за такива подаръци. И ако нещо ви хареса, може да пишете да ви го изработят. След това имаме играчка за Елха. Мисля, че това е топка за Елха, доколкото ми казва момичето, която се казва Габриела и страничката ѝ се казва Art by Габриела. Много красиво, между другото, е опакован подаръка. Имам и нещо, послание. Знам, че тази година беше доста специална за теб и Джош, затова нямаше как да не изрисувам на коледната ти играчка от 2020 година, именно снимката, която ти сподели с последователите си и каза официално да. Много ти благодаря, Габи. Сега нека да отворим и да видим. Затова се вълнувам. Веднага ще си я окача на елхата, между другото. Винаги, когато разопаковам красиви неща, ми е гадно да ги къса. В стереопор е опакована допълнително, да не се щупи. Вижте, сега ще костира. Виждате ли, това е снимката, която наистина аз споделих в Instagram и тя я е нарисувала ето тук, което е страхотно. Иначе имаме панделка. Секунда. Ало! Съжалявам, но беше важен разговор. А това след малко ще го кача на елхата. Много е готино, ще го покажа на Джордж, според мен и той много ще му се изкефи. Много, много ти благодаря, Каби. След малко отива на елхата ми. Следващото нещо, което имаме, е от една страничка Onlish Art. Чакайте да видя. Да, Onlish Art се казва. За това, което прави тя, е да рисува върху текстил. Като сега ще видим какво ни е подготвила. Ето тук. Всичко, между другото, е толкова прецизно и красиво опаковано. Много благодаря на абсолютно всички за старанието. Сигурна съм, че не само за мен, нали, се прави това, ами за всеки клиент, на който изработват нещо. Ето така. Имаме... Това е шоколадче ли е? Да, това е калинка шоколадче. Това май е такава чанта. О, да! О, колко е готина! Това е толкова сладко! О, тя има и от двете страни. Това какво е? Еленче майче, да! Това е така на коледната майка. Това е много, много красиво. А от другата страна имаме елхички. Това е много хубаво. Между другото, съвсем наскоро получих пак изрисувана чанта, която, между другото, после, ако не забравя, ще ви покажа. Много сладка от Sleepy Charlie Art ли се казва страничка? Мисля, че така се казва. Аз си пиша с момичето от определен период от време и тя ми прати миналата седмица турбичка и аз съм добрала да я покажа. Но и тази и другата турбичка е много готна. Ще оставя линк и към двете странички. Това еленче е страхотно. И последно от малките бизнеси имаме сапуни. Това са ръчно направени сапуни. Soaps by Sisters, мисля, че така казва Instagram страничката им. Имаме ето този сапун. Чакайте да ви го покажа всъщност. Ето тук прилича на мед.
Следващия също изглежда все едно някакъв десерт и трябва да го изям. Ето така изглежда той, отдолу е така зелен. Не ви ли прилича някакъв десерт? Последно имаме това, което прилича на тези канелените, как се казват? Изглежда като едно истинско такова канелено десертче. И тъй като това видео може би е малко кратко, само с тези продукти, които ви показах, искам да отворим и един коледен календар. Да. Мисля, че е малко късно да отварям коледен календар, но този ми го пратиха от Додис, като ми го пратиха много на време, още ноември месец. Но се замотах, други видеа трябваше да публикувам и мисля сега да го отворим, като мисля цялото съдържание на този календар да отиде при един от вас. Междуто календар е на марката Profusion, забравих да кажа, и има 25 дни, като мисля, че все още може да го намерите наличен в сайта на Додис. Ето така изглежда, като го отворите. Междуто камерата ми започва да свети в червено, което значи, че всеки момент сигурно ще се изключи. Спокойно, всичко е наред. И ако чувате деца да крещат, те са от детската площадка, където си играят, която е точно пред блока ми. Ден 1. О, имаме много красив руш, който изпуснах. И така изглежда матов, в много красив цвят. Казах, че всичко ще подържам. Ето този руш сега ме блазни много. Ден 2. Аз никога не съм пробвала нищо на Profusion, но съм ги виждала в Англия. Shadow Primer. Основа за сенки. Много красиви опаковки, между другото, много луксозни. Въпреки, че марката е доста бюджетна. Много добре сте представили календара и опаковката, му изглежда много добре. Ден 3. Ден 3 е някакъв молив. Мисля, че е за устни, но той е толкова на дъното, че не мисля, че мога да го изкарам. Освен ако нямам някакво помощно средство. Се опитам малко по-късно да го изкарам. Молив за устния. Ден 4 е някакво уникално червило. О, много искам си го запазя. Ето го в много красив нюд нюанс. Виждате ли цвета? Изглежда много добре. Ден 5. Ден 5 е сетинг спрей. Отново много готина опаковка. И като за сетинг спрей тази опаковка е добра, като говоря за милилитри. 30 милилитра. Ден 6 имаме брокат. Много красив брокат. Доста големи парчета също така. Ден 7 пак е молив, само че е за очи черен. Е така, черен молив за очи. Успях да извадя и ден 4. Матов молив за устни. Ден 8. Така, четка, виждате ли? Много е хубава. В ден 9 имаме Glow Drops, т.е. хайлайтер, течен, сребрист цвят. Ден 10 имаме още един брокат, само че е много по-ситен. Ето го, розовеникъв. В ден 11 имаме Sparkling Lip Topper. Топър за устни, оранжевеникъв все едно цвят. В ден 12 имаме също толкова бляскава очна линия обаче. Добре, аз такива очни линии не ползвам, но пък не ми пречи да им се любувам и опаковката е много красива също. Проблема между другото за камерата е не само, че не фокусира както трябва, но и че аз съм късогледа и не мога да видя, не мога да виждам надалече. Така че дори екрана, който е може би на половин метър разстояние от мен, не мога да го видя. Ден 13. Ден 13 имаме изкуствени мигли. Ето ги. Ден 13 имаме още един брокат. Profusion има доста брокати. Аз изобщо не знам нищо за марката, но добре, тук и него. Той е по-лилавеникъв. Ден 15 имаме дуо със сенки за очи в лилаво-синята гама. Изглежда много добре, особено лилавото. О, ден 16 имаме още едни изкуствени мигли. Други, само че те са малко по-различен модел. Мисля, че са най-дея по-дълги така и официални. Ден 17 имаме още едно дуо със сенки. Тук има един розов цвят, много красив. Имаме, чакайте, сега ще ви покажа. Имаме матов кафяв цвят от едната страна, а от другата имаме розов блестящ. В ден 18 още едно дуо, което между другото май ми е любимото. Ето го, тъмно лилаво и лилаво с златисто. Кой ден си? Ден 19 имаме страхотен хайлайтер. Не знам защо толкова ме привличат винаги хайлайтерите. Просто не знам, имам някакъв проблем. Ден 20 имаме глитър адхесив. Значи, секунда. Значи имаме лепило за прокат, за всичкия този прокат, който намерихме в предишните дни. Ден 21 имаме бюти блендър, който не ми харесва като дизайн, но пък се връзва с дизайна на календара. Гъба за грим. Мекичка. Ден 22 имаме червило. О, да, и той е в много-много красив цвят. Много подобен на първият. Такъв кафеникъв. Много-много красив цвят. Защо някой ми пише докато говоря? В ден 23 имаме зелен брокат. Ето го и зеления брокат. Изглежда много красиво. Въпреки, че ми кажете зелено, не би си усложил очи. А на това бих, защото блести. Ден 24. Имаме още едно дуо с сенки, пак в лилавата гама, само че малко по-наситено лилаво, колкото предишните. И последно имаме ден 25, който е огромен, като прозорче, мисля, че е палитра. О, да, познах. Ето я. Много красива палитра с доста интересни цветове. Имаме и блестящи, имаме главно оранжевеникави и червени
цветове. Това бяха всички продукти от календара. Всички те ще отидат преди от вас. Няма да си взема червил, няма да си взема хайлайтер. Имам си достатъчно, ако искам ще отида да си купа. Това беше видеото. Календар и много продукти от малки бизнеси, както и вкусни ядки от Aya. Ако се интересувате от ядките или от някои друго от нещата, които показах, може да прочетете в описанието, ще има линк. Както и към календара, ако искате да си го закупите от сайта на Додис, надявам се още е наличен. А пък ако искате да спечелите всички продукти от календара, просто трябва да оставите коментар по това видео. И след 24 часа да дойдете и да видите дали случайно не сте вие късметлият. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате и ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. Много ви благодаря, че гледахте, целувам ви, прегръщам ви и до скоро!